казвам се Вероника и днеска ще опитам Gold Starfish All-in-One Cream. Кутийката е много красива, изглежда златна и само като я видя искам да опитам крема. Като отворя крема, веднага мога да усетя много приятна миризма. Крема мирише много прясно и много хубаво. И също така има златен пясък вътре, от истинско злато. Опитвам го върху кожата си и кожата ми се чувства много хубаво. Не е мазно, не остава мазно и не остава или лепкаво, ами много прясно се чувства кожата ми в момента. И също така мирише много хубаво и златния пясък се разлага в крема и остава лъскава кожата. Можете ли да видите? Да. So, I really like it. Наистина много ми харесва и можете да си го купите и да го пробвате.